Днес ще готвим с една богата на калории храна – шоколадът. Наричан храна на боговете, този любим на всички ни продукт е добър източник на редица минерални вещества, като калий, магнезий, мед и желязо, които се усвояват ефективно от организма. За един студен януарски ден, един студен десерт – чизкейк с шоколад, без печене, с много вкус и аромат. Нека се научим как може да се направи чизкейк без печене. Шоколадов чизкейк – нещо много вкусно и оригинално. За разлика от традиционните рецепти, в които се използват бисквити, тук ще използваме бишкоти, един от най-любимите продукти в сладкарството на италианците и на много хора по света, включително и тук в нашата страна, защото без бишкоти няма как да направим прочутото тирамису. Десерт, който вече се предлага и в кварталните бакалии, и във всяка малка или голяма сладкарничка. Ще направим блата, като сложа бишкотите и ги смеля на трохи. Буквално на прах. Колкото по-финно, толкова по-добре. И в тази рецепта за блата ще трябва масло, както и при класическите сладкиши. Имаме масло, яйца, захар, разбиваме, печем. Така тук нещата се случват по сходен начин, но без да се пече. Към 80 грама бишкоти трябва да прибавя стопено масло. То е 70-80 грама. Приблизително толкова, колкото са и бишкотите. Правя уточнение, че сладкиш е предвиден за формичка, която е кръгла с големина около 22 см. Като предварително съм облепил с хартия за печене ринга, след малко ще облепя и основата, за да може да се запази в по-добра степен гладката повърхност и странични ръбове на чизкейка. Сега ще стопя маслото, както си го реда, в микровълновата фурна по най-лесния и бърз начин. А през това време меля бишкотите и добавям орехови ядки за повече вкус. Най-добре сурови, те са с много по-естествен аромат от печените. Печените естествено са вкусни, но са солени, така че 50 грама орехови ядки. Бадемови, лешник, шамфастък и каквото още се сетите може да се използва в рецептата. Само това обаче не е достатъчно. Трябва да подсилим структурата на блата с захар. Ще сложа кристална захар. Винаги, когато мелим ядки, правим това. 2 чайни лъжички или една супена. Има една оригинална подробност. Ако имате пакетче ореховки, можете да ги смесите с бишкотите. Блата става още по-неустоим. И към това в края ще прибавя какао. Обикновено не подсладено. Ето го и маслото. Стопи се за 39 секунди и 1/10. Чудесно масло. Сега ще смеля всичко това и постепенно, когато се убедя, че имаме фин прах, наливам. Въпреки че думата чизкейк е английска, произхода на този десерт е древна Гърция, където самия Аегимос, един от най-известните по това време лечители, написал книга "Изкуството да се прави чизкейк". Плиний Старий споменава, че човек със същото име е живял повече от 200 години, но не споменава дали това е благодарение на вкусните чизкейкове. Аромат като домашен сладкиш се носи вече, се усеща тук в кухнята и виждате как изглежда подготвената смес за нашия блат. Тук приключваме с разбиването. Остава само да облепим формичката. Най-лесно кръгчето се получава в последния начин. Прегъваме хартията за печене на 2, след това още веднъж и правим нещо като конус. Така, мерим диаметъра и изрязваме. И след като вече имам този квадрат, започвам оформянето на конус. Ето така. Перфектно. И за да се слепи по-лесно, мога да използвам малко краве масло. Другия вариант е да намокря хартията и така много лесно се покрива тавичката. Иначе страничния кант съм го облепил, като намазах с краве масло и след това изрязах лентичка, с която покрихме страничните краища на тавичката. Остана сега тук да изсипя подготвения блат.
Това чизкейковете са любими, защото освен, че са много вкусни, се правят лесно, но са и калорични. Хубаво притискайте и прибирате в хладилника поне за 15-20 минути, за да стегне хубаво сместа и да не се смеси с топинга или крема, с който ще напълним формата. Само трябва да се убедим, че хубаво изравняваме основата и най-вече страничния край. При традиционните чизкейкове имаме яйца, печем и така сместа стяга. Когато обаче правим чизкейк без печени, без яйца, трябва да има желатин или карагенан, едно друго вещество, което желира. Едно пакетче желатин сипвам в 5-6 супени лъжици вода, така той ще набъбне след няколко минути и после го стопяваме на водна баня, за да го смесим с другите продукти, сред които крема сирене, около половин килограм. Смачквам го добре с вилицата. Тук правя скоба, че можете да използвате същото количество извара, но за да бъде по-вкусно, и разбивате с мъничко кисело мляко. Значи, ако използваме половин килограм извара, е достатъчно да сложим 1-2 супени лъжици кисело мляко и с пасатора хубаво да мелим, докато стане майонеза. Тогава няма никой да усети, че е използвана извара, а това е едно от предимствата на нискомасления чизкейк, който е и по-малко калоричен, за сметка на крема сирене, което е доста по-калорично и с повече мазнина. Така че, след като разбие всичко това, слагаме и течен шоколад. Крем, слешници или каквото прецените, около 300 грама. Всичко това продължавам да разбърквам, докато се смеси добре. И сега ще стопя желатина в топла водичка. Това означава до 40 градуса, не повече. Аз ще си сложа тиганче и в него ще сложа купичката, така че да го стопим. След като, разбира се, е набъно и е станал твърд, така че да не може да се изсипе, като обърнем купичката. Аз съм си подготвил топла водичка и я наливам в тиганчето. След няколко минути желатина отново ще се втечни и тогава го слагаме тук, а след това прехвърляме всичко в формичката, която вече е в хладилника и чийто блат е стегнал. И сега мога внимателно да сипя желатина. Нещо важно. Хубаво е крема сиренето да се извади от хладилника поне 1 час преди готвенето. Най-малкото да е на стайна температура. Същото важи за шоколада. Едва ли някой го съхранява в хладилника, но за всеки случай да кажа, че ако те са много студени, 3-4 градуса, ако е температурата на продуктите, желатина ще стане на конци в момента, в който се смеси с тях. Затова е хубаво да спазвате това правило. Продуктите да бъдат на стайна температура, така че постепенно желатина да свърши това, за което е създаден. И когато всичко е размесено добре, го сипваме в формичката. Накрая, за да бъде истинско удоволствието, ще направим и ганаш. Към 100 мл сметана трябва да прибавя около 130 грама шоколад. Сметаната първо я загрявам и след това, докато е гореща, изчакваме шоколада да се стопи. Това е за нашия крем ганаш. След малко ще го разбъркам. А тук чизкейка го оформих, хубаво изравних повърхността и след, може би, час, най-много 2, ще стегне в хладилника, така че да мога охладената, но не стегнала смес, да я изсипя тук върху чизкейка. Остана само да я довършим, като ето така, горещата сметана стопи шоколада. След като нашия ганаш е готов, остава само да го изсипем върху добре охладения чизкейк. Вече е стегнал, но без да махаме страничния ринг. Ето така смело изсипваме всичко това и с поклащане ганаша се разпределят. Оставям ви с рецептата и подготвим малко рибно филенце за една азиатска вкусотия. Шоколадов чизкейк. Необходимите продукти за 8 порции.
За блата: 80 грама бишкоти, 70 до 80 грама краве масло, 50 грама сурови орехови ядки или бадеми, лешник или шамфастък, 2 чайни лъжички кристална захар, 1 супена лъжица неподсладено какао. За крема: 500 грама крема сирене или половин килограм извара, смесена с 1-2 супени лъжици кисело мляко, 300 грама течен шоколад, 1 пакет желатин. За глазурата: 100 мл сметана, 130 грама млечен шоколад или шоколадови пелети. Начин на приготвяне: за да направим блата, поставяме бишкотите в миксер. Добавяме орехите и захарта. Мелим докато получим фин прах. Прибавяме стопеното масло и какаото и продължаваме да мелим. С хартия за печене оформяме дъното и стените на кръгла форма за печене с диаметър 22 см и отделящо се дъно. Прехвърляме блата, като притискаме добре с помощта на супена лъжица. Оставяме в хладилник за 15 минути, за да стегне основата на чизкейка. Приготвяме крема, като размесваме желатина с 5-6 супени лъжици вода. След като набъбне, го стопяваме на водна баня. Внимавайте водата да не надвиши 40 градуса. В друга купичка смачкаме с вилица крем сиренето, което трябва да е с тайна температура. Добавяме и омекналия течен шоколад. Разбъркваме много добре, докато се получи хомогенна смес. Добавяме и разтопения желатин. Прехвърляме във формата за печене. Оставяме в хладилник за 2 часа, за да стегне напълно. Приготвяме глазурата. Загряваме сметаната, прибавяме и шоколада. Разбъркваме, изчакваме шоколада да се разтопи напълно. Поливаме върху плънката, оставяме в хладилник за още 2 часа.